Ако страдаш от задържане на течности и камъни в бъбреците, пий сок от моркови. Сока от моркови е богат на бета-каротин, витамин А, С, минерали, желязо, калций и магнезий. Сока от моркови помага за подобряване на зрението, пречиства бъбреците и премахва задържането на течности, пясък и камъни в бъбреците и жлъчката. Приготвянето на сока е много просто. Трябва ти само 3 моркова, 200 мл вода и 1 лимон. Нарежи морковите, сложи ги в блендър, добави 200 мл вода и блендирай. Прецеди през цедка сока и добави сока на 1 лимон. Приемай сока на празен стомах в продължение на 5 последователни дни. За детоксикация на тялото с храна може да намериш в книгата ми "Седмичен детокс" на линка.